Следва рубриката ни Моят живот и днес специалистът по йога и хранене Яна Данилова дава ценни съвети за всички хора, които имат предиспозиция или пък страдат от диабет тип 2. Можете ли с подходящ хранителен режим и спортна активност да преборите болестта, разберете от следващото видео. Днес в рубриката ни Моят живот отново сме на гости на Яна Данилова, специалистът по йога и хранене. Темата, която избрахме, е по ваше желание, а именно хранене и двигателна активност при диабет тип 2. Повече ще разберем от Яна в следващите минути. Яна, здравей! Здравей, Криси, добре дошла! Нека първо да направим едно разграничение между двата типа диабет и съответно да обърнем внимание на втория вид, който може да се повлияе с един балансиран хранителен режим и подходяща двигателна активност. Да, много е важно да разграничаваме двата типа диабет основни, които си има и още няколко разновидности, но нека да се спрем само на тях. Диабет 1, тип 1 и диабет тип 2. Диабет тип 1 е автоимунно заболяване, което е генетично предопределено, развива се най-често в ранна детска възраст. И то до голяма степен трудно може да бъде повлияно. Разбира се, има някакви рискови фактори, като нездравословен начин на живот, стрес или някакви алергии, медикаменти, но по принцип е генетично предопределено и при него тялото не произвежда инсулин и се налага инсулинозамесваща терапия. Докато диабет 2 е за коренно различно заболяване, то всъщност за него най-рисковия фактор е фактор за тлъстяване и нездравословен, небалансиран начин на живот, ниска двигателна активност, особено за тлъстяване в областта на коремната област, особено около панкреаса, натръпване на вътрешни мазнини, около вътрешните органи. И при него тялото дори да произвежда достатъчно количество инсулин, той няма нужното качество, той изгуби своята способност да транспортира глюкозата до клетките и така, тя остава в кръвта, т.е. нивото на кръвна захар си остава високо, а в същото време клетките страдат, защото знаеш, че транспортирайки глюкозата към клетките, те всъщност по този начин получават енергия, енергията, която е необходима на нашето тяло да функционира. И именно при този диабет 2, да, може да се наложи инсулинозамесваща терапия, но всъщност най-адекватният и най-правилният така, по-скоро подход за неговото лечение и също така и превенция е да се опитаме да променим коренно начина си на живот. Тоест да променим първо начина си на хранене, което означава една здравословна диета, в която намаляваме до минимум всички наситени мазнини. Те са. Всъщност диабет 2 върви ръка-ръка, рисковите фактори за развитие на диабет 2 върват ръка за ръка с рисковите фактори за развитие на сърдечно-съдови заболявания и на рак. Така че, предпазвайки се от диабет 2, ние всъщност се предпазваме от тези два бича на съвременното здраве, за жалост на нашето общество. И аз апелирам към всеки, който е загрижен и иска да води пълноценен начин на живот, защото всъщност само единствено, когато сме здрави, ние можем да заживеем пълноценно. Да се опита да се храни здравословно, т.е. намаляваме червеното месо, намаляваме наситените мазнини, намаляваме естествено бързите въглехидрати, т.е. всичко бяло, бяло брашно, бяла захар, сол, солта е изключително важна, както за сърдечно-съдови заболявания, така и за диабет 2, рисков фактор. Опитваме се да включим в хранителния си режим храни богати на фибри. Фибрите са чистилището на нашето тяло. Те са баластни вещества, които изхвърлят токсините, шлаките и прочистват нашите черва, повишават перисталтиката ни и по този начин нашия организъм работи хармонично и балансирано. Много е важно да имаме адекватен прием на витамин D, на калций. Калция е така също изключително важен микроелемент, който освен за здравината на костите, подпомага и за загубата на телесна маса. Така че, особено когато се целим към редукция, хората, които вече имат отключено заболяване, диабет тип 2, или които са в рисковата група, т.е. имат повишен индекс на телесната маса, би следвало да съблюдават и да включат в менюто си храни богати на калций. И ако искаш да изредим няколко храни, все пак за да бъдем полезни и практични, защото така само да говорим с микроелементи, кое е добре, кое е зле, не е много преведимо на български език за нашите зрители. Моят съвет е на първо място да се включат варивата. Те са един отличен източник на растителен протеин, който е
така доста полезен и за сърдечно-съдовата ни система, за разлика от червеното месо. Знаеш, че всички така реномирани институти кардиологични апелират за намаляване, ако не пълно отказване, то намаляване на консумацията на червено месо с оглед от избягване риска от развитие на сърдечно-съдови заболявания, включително и диабет 2. Освен това, бобовите и зърни, изобщо бобовите растения, варивата са богати на фибри. Те са с нисък гликемичен индекс, т.е. засищат ни за дълго време, водят до ситост на организма. Освен това, няма флуктуация на кръвната захар, т.е. не се налага някаква секреция на инсулин постоянно. И ни дават енергия. Те са богати на въглехидрати. Знаеш, въглехидратите носят енергията на нашето тяло. Друго нещо, което е изключително важно да включим в менюто си, е лененото семе. Както казахме, то е най-естественият източник на омега-3, полезните мазнини, които всъщност ни предпазват и ни гарантират здраве както на сърцето, така и могат да ни помогнат да се предпазим от диабет 2. Друга полезна мазнина е авокадото, която също е така доста препоръчително да включваме ежедневно в менюто си, въпреки неговите калории. Всички антиоксиданти, т.е. тук говорим за беритата, всички горски плодове, малини, капини, боровинки, изключително богати на витамин С, изключително силни имуностимулиращи антиоксидантни действия, улавят свободните радикали и поддържат нашето здраве. Силният имунитет и зареждането на тялото с полезни хранителни нутриенти е гаранция и превенция срещу всяка една болест. Така че задължително голямо количество пресни плодове и зеленчуци, горските плодове са много добър вариант. Тук нещо много интересно, примерно формите също попадат в тази категория, независимо, че са доста сладки, което е малко противоречиво, т.е. трябва да бъдем умерени в тяхната консумация, особено ако вече имаме развито и диагностицирано подобно заболяване. Но пък от друга страна, те също са изключително мощен антиоксидант и са много богати на фибри. Т.е. трябва да се научим да извличаме от храните техните полезни свойства. И винаги да внимаваме в количество, защото основният проблем идва от преяждането и от прекаляването. Всяка една храна е полезна за нас, примерно, но ако прекалим с нея, може да ни навреди. Така че и дори една храна да не е полезна, когато ядем в умерни количества, няма да се отрази кой знае колко зле на нашето тяло. Аз винаги съветвам и моите така клиенти да спазват правилото 80-20. Тоест, ако 80% от хранителното меню е съобразено, балансирано, питателно, здравословно и чисто, ако понякога 20% са грешим, тялото ни ще се справи. Но поне да бъдат само 20%. Преди мъничко, като каза плодове и зеленчуци в неограничени количества, знаем, че все пак хората, които имат диагностицирано такова заболяване, трябва да внимават с количествата, особено да, що се отнася до сладките плодове. Разбрахме, че различните видове горски са изключително полезни, но що се отнася до другите, кои да изключват и кои могат да включват в така внимателно подбрано количество? По принцип, много сладките плодове са грозде. Към някои определят динята като много сладък плод. Диня и пъпеш, аз лично съветвам винаги да се консумират отделно. Те освен, че са сладки, те са несъвместими с нито една друга хранителна група, независимо, че са плод. Към сладките плодове спадат по принцип и бананите. Те са и по-богати на, така да кажа, на калории. По-калорийни са, така че хората с подобен тип проблеми е добре да умерено да консумират именно тези сладки, всички сушени плодове, те са сладки. Там концентрацията на захар вече е по-висока. Но друго, което е изключително важно, е консумацията на ябълки. Четох даже изследване на Харвардско списание за публично здраве, там превеждам на български, че всъщност изследване сред около 2000 пациенти, които консумирали ябълки по около 5-6 ябълки на седмица, понижава риска с над 20% от развитие на диабет от тип 2. Така че ябълките, поради своето съдържание на пептин, поради високо съдържание на фибри, знаеш, те имат и така диуретично действие. Един плод, който задължително може да включим в менюто си, не напразно е и поговорката една ябълка на ден,
пази доктора далеч от мен на български. Чакай, че аз пак превеждам на ум. Защото, да, точно така. 5-6 ябълки всъщност са един ден от седмицата без ябълки. В ежедневното си меню можем да включваме по една. Да, ябълката се консумира отново. Моята препоръка е плодовете се консумира до 12 часа. Ябълката може да се консумира самостоятелно в комбинация с други сладки плодове. Т.е. с сушени, с банани, с грозде. Не се консумира заедно с цитрусови плодове или с кисели плодове, т.е. примерно боровинките, или се консумира на няколко, примерно на час отстояние, ако трябва да спазваме здравословните принципи. След обед се храним с балансирана храна, която не е на плодова основа, тъй като вече сме си взели плодовата захар за деня. Тялото се изчисти до 12 часа, знаеш, ние сме си говорили с теб с очистителните процеси, след което минаваме на питателно хранене. Хората, които консумират животински продукти, могат да консумират мазна риба. Тя също е източник на омега-3 мастни киселини полезните. Но за жалост в момента ние нямаме достъп до такава качествена, бих казала, естествено живяла риба. Рибите, които ние купуваме в магазините, са гледани при същите условия, при които отглеждат и месото. Т.е. при тях риска от, как да кажа, наличие на антибиотици и всякакви други ГМО съставки в хранителните съставки, с които била хранена рибата, е доста голям. Именно затова аз лично препоръчвам леното, биоленено семе като по-добрата алтернатива за набавяне на омега-3 киселини. Витамин D от слънцето, калци от зеленолистните. Задължително зеленолистни. При тях вече ограничение е дали трудно. Може да има, те са нискокалорийни, високо съдържание на фибри, високо съдържание не само на калци, но и на желязо, на магнези, на фосфор, всички важни микроелементи, които са така необходими за поддържане на здравето на сърцето ни и съответно да държим и нивото на кръвна захар в норми. Много е важно при хората с диагностициран диабет от тип 2 да се следи здравословно състояние на самото сърце. Т.е. да се поддържат ниски нива на холестерол и на триглицериди в кръвта, което пак отново е свързано с една поддържане на един тип здравословна диета с ниско съдържание на наситени мазнини. И също така е много важна и двигателната активност. Двигателната активност води и до понижаване на кръвната захар, зарежда тялото ни с кислорода и подпомага процеса на редукция на килограмите. Така че много е добре да започнем да се движим. Хората с... Но какъв спорт да изберат? Защото все пак обикновено хората, които имат такъв, са в рисковата група или вече имат диабет 2, те са с наднормено тегло. И тогава на тях двигателната активност е малко по-затруднена, отколкото хората, които по принцип са в по-добра физическа форма. И затова моят съвет е да стартират с някакъв по-умерен спорт. Може да стартират с ходене, качване на стълби, разходки, велогометър, любимата ми йога, която е един прекрасна алтернатива, тъй като тя освен на физическо ниво води до едно цялостно балансиране и хармонизиране на тялото, на организма, на хормоните, възвръщане на естественото здраве, чрез постигане на емоционален, духовен, ментален и физически баланс. Отделно при йога няма тежко кардио натоварване, а когато хората с заболяване от тип диабет тренират интензивно, т.е. дълъг процес на кардио без хранене, може има риск от рязко понижаване на кръвната захар, хипогликемична криза, което също не е добре. Препоръчва се, ако все пак те прибегнат към такива тренировки, да имат на разположение нещо сладичко, препоръчително за тях съответно, което могат да вземат, за да все пак да повишат малко кръвната си захар и да не се достига до някакви неблагоприятни, неприятни ситуации. И понеже каза йога, има ли асани, които могат да помогнат на хората с диабет 2 да балансират кръвната си захар или цялостните йога тренировки всъщност имат този ефект? По принцип цялостната йога тренировка има този ефект, но много интересно е, че при йога, примерно всички усукващи асани, които се увиваме на една страна и се увиваме на друга, водят до редукция на телесните мазни именно тук около в областта на талията. Така че мисля, че те биха били изключително полезни. Примерно една аштанга практика, тя е доста натоварваща и не би била подходяща за
този тип хора, но една хатха, една класическа йога, която се извлича именно първо, това са и така по-лесните асани от йога, второ се съчетава с дихателни практики, които повишават капацитета на белия дроб, зареждат ни с енергия, прана. А кислорода е живот. Знаеш, колкото повече кислород има в тялото, толкова по-здраво е тялото ни. Така че наистина цялостната йога практика, в която съчетаваме едно успокояване на ума, кратка медитация, релаксация в края, умерена двигателна активност, умерено натоварване и тонизиране на мускулатурата. Отделно всяка една асана, освен на физическо ниво, знаеш, действа много по-надълбоко, много по-дълбоко и всъщност балансира чакрите ни. Постигайки баланс на чакрите ни, всяка една чакра е проектирана, нейното влияние е проектирана върху някой наш орган. Отключваме енергията, енергията започва да тече, необоспокоявана по нашите канали, този шушум на канала, който е също по проекция на гръбнашия ни стълб, там са разположени 7-те чакри и всъщност ние се самолекуваме. Това е разликата между йога и спорт. Йога е учение за здраве, йога не е спорт. Хората, които се обръщат към йога, за да отслабнат, те наистина улавят един много-много малък аспект от това, което може да им даде богатството и здравето, което може да им даде йога, но хубавото е, че те се обръщат само към първоначално към физически аспект, следствие на което наистина почувстват промяната. Той е промяна на начин на мислене, на отношение, успокоението, мира, хармонията, щастието, което започваш да изпитваш. От това, че ти отделяш, много е важно да се научим да отделяме време за себе си и да правим нещата, които обичаме. Защото всъщност по този начин ние ще заобичаме не само себе си, но и живота. Прекрасен финал на днешния разговор. Яна, аз ти благодаря. И аз благодаря, Криси.